Песента «Стефания» се превърна в нещо като химн на Украйна, но на нас ни се иска тя да бъде химн на целия свят. С послание против войната. Химн на мира. Химн на мира. Победителите от Евровизия, украинската група «Калуш Оркестра», специални гости в предаването «Другото лице». Неделя, 14 часа и 30 минути.